Разписки с имена, адреси и телефони на клиенти, отчетни листи и фактури. Част от тях прилежно прибрани в нейлонови пликове. Това видя екипът ни, който посети защитената местност Божур Поляна край Търговище след подадения зрителски сигнал. Чи са буклуците е видно от фирменото лого върху квитанциите и пликовете. Недопустимо деяние, но не е рядкост. Около 200-300 кг по наши груби сметки хартияни отпадъци, но вятъра ги разнася на огромна площ. Ето и всичкото е буклуци. Замърсената поляна попада в държавна горска територия. От 2006 година тя е защитена заради опазване на ходището на червен божур. Как купищата от пластмаса и хартия ще се отразят на природата, можем да си обясним. Но и не обяснимо, защо вместо да бъдат извозени до градското сметище, те са оставени в защитената местност. И двете се намират на около 10 км от града. За проблема вече са уведомени регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите в Шумен и община Търговище. По закона за горите нарушителите също подлежат на санкция. Глобата е от 200 до 2000 лева и предполагам, че предписанието на регионалната инспекция по околна среда ще е да се почистят отпадъците от защитената местност. От лесничейството призоваха при подобни нарушения в горски зони да се звъни на телефон 112, като сигналът незабавно се препраща към агенцията по горите.